Здравейте, във видеото днес ще ви покажа любимите ми продукти за януари. Честит януари, честита нова година, въпреки че има доста качени видеа от началото на новата година. Така че, тига съм говорила глупости, да преминаваме напред. Започвам с любимия ми чай, а не с козметиката, защото бях болна през голяма част от месеца. И това е чая на Yogiti Bread Deep, който е с евкалипт, женско беля, джинджифил, босилик, кардамон, канела, лупен, което не знам какво е, люцерна, копър, мащерка и някакви други неща. Твърде дълго е. Има черен пипер, ванилия и екстракт от ванилия. Като не усещам нито една от тези състави, но чая е много хубав и усещам как ми помага да сгаряваме отвътре и се чувствам по-добре след като го пия. Има и още един за имунната система, който най-вероятно ще си взема след като изпия този. Имам доста проблем с кожата през последните 2 месеца, както всъщност е студено. Много е суха, което звучи странно, пък въжденче само повтарям колко ми е мазна кожата. Затова започнах да използвам няколко нови продукта, като един от тях е мицеларната вода на Биодерма за суха кожа. Ако не знаете, те имат 3 вида мицеларна вода. Любимата ми е зелената, като самата формула ми допада повече от другите 2 вида. Но тъй като в момента не нося много грим, тази ми върши също работа. Това е Hydrabio мицеларна вода. Тя е с синята капачка. И не бих казала, че разликата е драматична, но ми допада. Харесвам, в смисъл не да не я харесвам. Но веднага след като я свърша, ще си взема пак зелената. Друго нещо, което използвам за лицето си, е серум на фарма Хилурон. Това е фарма Тис. Марката е немска. Този серум е в много малка опаковка, поради което е много по-малка от серума на Лирак. Имат 15 мл разлика, но този хидратиращ еликсир и ви е необходимо съвсем малко количество, защото просто попива в кожата моментално и я прави някакси да изглежда по-повдигната и по-хидратирана. Не обяснявам добре, но ми харесва. Изминалия месец използвах два продукта на тази марка и другия, който ми направи много голямо впечатление, е балсама за устни и за опем. Аз имам проблем, в смисъл не бих казала, че устните ми по принцип са малки, но когато съм дехидратирана и усещам сухота вътрешно, те не са толкова обемни, както обикновено, затова реших да си взема балсама за обемни устни и този е с отново от серията с Хилурон. И е в цвят масала, като цвета въобще не се забелязва. Много ми харесва апликатора, смислях, че ще е веганен, защото е от тези апликатори, които са меките, но всъщност е като едно, че нещо ви гали устните. Има съвсем леко такова едно гаделичкащо усещане и устните ви изглеждат просто по-хидратирани. В смисъл не стават по-големи, драматично по-големи, но изглеждат по-обемни. Не го обяснявам никак добре. Бях качила снимка в инстасторито. Там качвам много неща, така че препоръчвам ви да ме следите в инстаграм. Но много ми допада. Не боли, когато си го сложите. Не от тези супер силно гаделичкащите като ефект. И е много приятен ежедневен балсам за устни. Следващото нещо за тяло е масло за тяло на Алверде. Бях ви говорила за тази серия още през ноември, но започнах да го използвам чак сега, чаках навън да стане същото като на опаковката. Харесва ми. Попива доста бавно, в смисъл размазвате го, но остава като някакъв филм върху кожата, който не попива, седи като с едно, че сте си облякли нещо меко и сатенено. На тази серия много харесвам аромата, маслото, имам чувство, че е по-твърдо от другите масла на марката. Много приятно мирише, харесва ми. И въпреки, че остава такова усещане в кожата, това усещане ми харесва, защото на сутринта усещам кожата си мека. Използвам го по принцип вечер. И последното нещо е палитра за очи. Бях правила грим с тази палитра. Харесва ми толкова много, защото е различна. Масово може да намерите неутрална палитра, но палитра с такива цветове по-трудно се намира. За какво говоря? Палитра за опушен грим. Когато използвате тази палитра, задължително ще ви трябва още една с неутрални цветове. Но в тази имате матово, черно и бяло и другите цветове с блясък, като първо, че са много пигментни и прашливи. Второ, че цветовете са уникални, защото аз лично не съм виждала на пазара
други палитри с подобни цветове. Може би в някои от не дрогерийна, но в дрогерийните имам предвид, че не съм виждала. И са толкова пигментни, че просто като ги докоснеш и почва да се разпада. Така че харесвам заради това, че е нещо ново интересно на пазара. Ако нямате подобни цветове, е хубаво да имате, защото те са основата на всеки грим, всеки опушен грим. В тази палитра ги има всичките. Има също така сиво и сребърно, от което, когато бях правила грим, то ми беше акцент, защото е просто страхотно. Много е наситено. И също така има огледало, много луксозна опаковка. Всички опаковки на продукта на Буржуа винаги изглеждат много добре. Така че за опаковката няма какво друго, освен да кажа, че е прекрасна. И всъщност това бяха любимите ми продукти. Този месец нямам книга, защото усилено уча за държавен изпит. Когато гледате това видео, той най-вероятно ще е минал, така че стискате ми палци да съм си го взела. Така че чета общо взето научна литература, като от нея мога да ви препоръчам Глобализацията на Зигмунд Бауман. За съжаление, Зигмунд Бауман почина през януари месец в началото и съм доста разтревена от този факт, защото това беше може би един от социологите, които най-много са повлияли на моята социологическа кариера. Познаваме се, смисъл, виждала съм го наживо през 2012 година, когато беше в София. Успях само да го поздравя, не сме си говорили, но много интересен човек и ми харесва как разсъждава, така че мога да ви препоръчам книгата му Глобализация. И другата книга, която е Глобализация, антиглобализация и още едно трето нещо беше. Чела съм е миналата година, така че не съм силна за заглавието, но ще ви оставя линкове към двете книги отдолу. И това е от мен, надявам се ви да ви е било интересно. Ако е така, не забравяйте да дадете лайк, да се абонирате за канала, ще се видим в следващия клип. Чао!